махнал пенката. Нищо интересно. Да. Все такива. Интересни Получавате филми. всъщност. Всеки На мен път са ми сте интересни. изкуплени ризи, А, търпулки, така. съвсем в стила на Майами. Като ни го Като ви загледах разбирам. този ден в клуба, яки мускули разхождате. Не го прави. Моята майка Иба! Супер! Къде е тя? Кой? Така Влиза да ме, ми бъде смешно. Нямате работа тук. Тръпни се задник. Хей, къде отиваш? Оставаш тук, с нас. Не си го и помисли. Хайде, и да не сте стъпили повече тук. Свали оръжието. Свали оръжието веднага. Първо ти, нещастник, първо ти. Ще му пръсна мозъка. Хвърли оръжието. Хвърли го ти. Ти го хвърли. Уби го. Първо ти. Хвърли оръжието. Да го убия пред очите ти. Уби го. Хвърли оръжието. Хвърли го. Хвърли го ти. Ще го убия. Къде мама? Достатъчно. Млъкни. Млъкни. Край, стига. Да вървим. Дай ми пистолет. Хайде, вървете. Радвам се, че се разбирате толкова добре, момчета, защото утре Роберто и Енрике ще се возят с вас. За да няма проблеми. Иди на мивката, изкъсми това храчката, баба я сплюй. Ма тя не може да я сплюе, ще се нацапа. За какво ще се дига? Да вземе една салфетка. Никъде не ме вижда! От 9 до 15 май в Пикадили. Нашите три на твоите цени. Слънчогледово олио 2,19. Пилешко филе семейна опаковка 8,49. И перилен препарат гел 13,69. Само в Пикадили. Един слънчев ден на Лорд Съмърсби му дошла гениалната идея да пише на стената си. Хората харесали поканата и дошли на парти. Там въвел сръчкането и поканата за приятелство. И така, той открил социалната мрежа. Купи новия Съмърсби капина. Нетривало забавление. Не ми се излиза днес. Защита с Always. Няма я някъде е отишла. Доброто време за опитомяване на достатни животни. Коя? Къде сте, бе? Доброто време да капите. Мамо, къде си, Оми? Аз ще си хода тогава. Мамонке. Аз скрила това дете, бе. Ало? Аз знаеш какво си мислех, ако искаш да звъна на цена да го питам. Еми, че той ти е казал един час, пък той е друг. И сега в крайна сметка си имаш някакви планове си. Ние знаем, че времето ви е ценно. Затова Peugeot 508 ви предлага специална грижа. Персонален сервизен асистент и безплатно обслужване за Да бе, да. Той ценно не ти ли позиция? Тя моето момиче. Даване. се видала, бабата се Други въпроси за цифровизацията? Не трябва да го питам, не знам. Ако телевизорът